Здравейте, YouTube, аз съм AroBG и днес ще снимам на SAMP. Ще ви се представя в този клип. Казвам се Влади. Ще почна да правя поредица на SAMP. Някакви клипове ще бъдат самостоятелни само с мен, други ще бъдат с PeerBG, Денис Димитров и GCCS Community. Ще снимаме на SAMP, ще направим поредица дори, мисля, и на Minecraft. И на други различни игри, но има време. Играя SAMP доста отдавна и мисля да започна да снимам повече, защото преди само седях самичък и сега мислех да почна да снимам и ето започнах. Ще ида да подрифта малко, ще ви покажа къщата и ще спирам клипа. Така, ей топа, въртолет тук. Така, ето, ще започнем. Не дрифтя много добре, но малко се опитвам. Типа се блъскат като мулета. Иначе, не успях тук. Сега ще стига до къщата ми. Не е много хубава, но се радвам, че пред нея се спава кола. Затова си я и купих. Сега ще пътуваме към нея. Мали. Я чакай. Ето я. Вътре хубава, има холч, тук е пак нещо, трапезарийка. Тук кухня вече. Я видим горните стаи. Тук няма нищо. Тук е банята, доста е голяма. И това е. Не, тук има още една стая. Ето и спалня имаме даже, компютър. Сега ще ви покажа и джипа. Този джип много ми харесва, че се спава тук отпред. Даже и в съседната къща има кола. Мисля това да бъде клипа. Коментирайте, абонирайте се и довиждане!